Hello, good afternoon. Добър следобед, мили приятели. Бона тарда. Днес четвъртък, ден на Хупитер, универсалните числа. Да отключиме ключът на тарота, да видим какво ни подсказва, какво ни шепне днешния тарот, цен, и да отключиме кодът на космоса, космическия код, с числата 396. Днес ще хвърлиме 9 карти от космическият универсален номер 396, който представя нашата слънчева система, който отключва космическият код. Днес ще хвърлиме нашето тарот, разглеждане с психологически емоционален тарот. Защо? Защото светът е емоционален и психологически. Много хора мислят, че светът е рационален, но ние живеем в емоцион. И тази седмица е много заредена с емоционално. Емоционално е заредена. Много силно е заредена с емоцион. Тази седмица започна. Просто се чувства атмосферата, затова съм взела тамян. В тибетските манастири натурално инсиенсо, за да прочиста тази наша атмосфера тук, нашият кръг, нашият циркъл. Да прочиста нашето пространство с тамян натурален, за да мога да хвърля четенето на карти, да видим какво ни шепне днес космическия номер 396. За да извадиме картите и да може да се освободиме от много претоварената емоционална енергия за тази седмица, която започна емоционално. Почва да мирише много хубаво на тамян около нас и прочиствам енергиите, за да може, като извада числата 396, просто да ни подскажат и да ни пошепнат. Хубаво. Как ще прочете, как ще премине, как ще протече седмицата, краят на седмицата. Виждаме как пламъка става все по-голям и на чиспи препуква, защото просто се освобождаваме от енергията емоционална, която се е заредила около нас. Защото тази седмица има хора чувства много емоционално, се движат нещата, дали се спомени от миналото, дали хората дързат за бъдещето. Има емоционално постоянно мислене и хората са заредени със силни чувства тази седмица емоционално. Дали трябва да преминат през промени, които са ги заредили много силно с тази енергия емоционална. Връзки, истории, събития. Виждаме, че тази седмица тръгва много емоционално. Затова прочиствам с тамян и ще започна да пререждам нашите карти. Ето тамянът загасна, сам си загасна пламъка, но пушекът остава и прочистваме само с пушекът. Да запаля още едно тамянче от манастира будистския в Тибет. И да хвърля таротът ден на Хупитер, днеска 18-ти, денят на мъдростта, на енергията, бог Зевс, митологичен бог на небето от старинната гръцка митология. Зевс, Зеус, богът на мъдростта и силата на изображението. Днеска, ден четвъртък, Хупитер, Jueves, giovedì,
Юпитер. Денят на Юпитер днес четвъртък. Да отключим кода 396, универсалните числа на Слънчевата система, да отключим ключът на нашата душа, психологически емоционален тарот, защото светът е емоционален. Не е толкова рационален, както ни казва. Светът се движи емоционално. Виждаме, че има чисти. Почва да става голям пламък, след това леко гасва. Музиката също. Чувстваме как извън почна да пропуква. Енергията е била тенса. Емоционално тази седмица започна тенса да се върти. Виждаме светът как се покачва енергията, хората стават все по-емоционални, защото този свят е на емоционално движение, не толкова на рационално. Хората емоционално се движат. И тази седмица е много заредена емоционално. И сега ще фърлим на нашия тарот, като загасне пламъкът. Тарот Цен, Ошо Цен, оракулът по-точно. Той да ни подскаже, оракулът, това ще бъде енергията. Ето загасна бързо нашето инсиенсо, защото е прочистило всичко, така че ще го остава. Също имаме инсиенсови пръчки, инсиенсо за любов, натурално. Инсиенсо, което се казва лав, любов. Да прочистим въздуха, за да имаме любов към нас самите. Да имаме така наречена собствена любов, за да може да обичаме светът около нас. За да се почистим от тези енергии, емоционално заредени, вулнерабилитет, силна вулнерабна енергия, зависти, гняв, завист, гняв, ревности. Всичко това да се пречисти, човек, злоба. Завист, гняв, злоба. Да се прочисти, и това е нашето инсиенсо натурално от любов. Както прочисти с Тамян, който просто прочисти много добър въздуха, видяхте както пламъкът израсна голям и след това загасна сам. Оставам тук инсиенсото, причиците, нека да ни прочиства атмосферата, нашето пространство и да започнем с картите на Тарот, да видим днешния ден, ден на Юпитер. Вие знаете, че Юпитер предпазва нашата Земя. Той е Бог на небесата, могъщ Бог, който предпазва нашата Земя от астероиди и най-различни обекти, които може да нападнат и да влезат в нашата атмосфера на нашата планета Земя. И сега ще попитаме нашия оракул Цен какво може да ни каже за тази седмица. Какво съобщение ще ни не е мъдро, да видим какво ни съветват нашите картички. Днес трябва да фърлиме 9 карти. Както знаете, миналата седмица, четвъртък, хвърлихме 3. Нашето универсално число 396. И следващата седмица, четвъртък, ще хвърлиме 6 карти. Днес ще хвърлиме 9 карти. И да видим какво съобщение ще ни дадат от Тарота Цен. Какво мистериозно съобщение ще ни дадат тези карти. Как ще ни премине нашата седмица. Краят на седмицата, петък, събота и неделя. И неделен ден, когато хората просто трябва да се починат. Заредила се днес на седмица, започна заредена, защото просто станаха и много горещини, жеги. Вече сме юли месец, започва да стават жеги. И почват да се зареждат хората по-силно емоционално. Виждате, че лятно време хората са по-силно емоционални. Зимата малко нямат желание да излизат, по-затворени, по-изморени.
по-поспаливи, но сега се емоционираха хората и атмосферата е доста емоционирана. И се чувства по света това хората емоционално и както го. Светът е повече емоционален, отколкото рационален. Защото каза, че светът е от рационално направен, но аз мисля, че е по-емоционален, отколкото рационален. И ще започнем да хвърляме нашия тарот, да видим каква ще бъде енергията и какви карти излизат. Девете карти, както ви обещах. Това са арканите. Умешках картите и ще ги разсепа с нашия аметист индико. Кристалът, аметистния кристал. И ще извада 9 карти от големите аркани. За да видим какво съобщение ще им дадат арканите тази седмица. И ще ви обясня всяко съобщение, което дава всяка карта. Ще изкарам първо от лявата страна, като винаги, от сърцето, арканите на емоционалния тарот 396, кодът на космоса, на нашата система, соларна система, слънчева система, Млечен път. Арканите 396. Ще изкарам първо от лявата страна една карта. Това е задната страна на картата и сега ще объркам да видим какво казва. Първо изтеглям. Сега ще изкарам от дясната страна една карта и от средата също ще изкарам една карта. Имаме 3. Трябва да изкараме 9 карти. Сега пак изкарвам от лявата страна една карта. Сега ще изкарам от средата още една карта, от дясната страна. Хубаво, ще изкарам още една карта. И от средата сега идвам да изкарам още една карта. Имаме 6 карти. Трябва да изкараме 9 карти. Да ви нареди така. Сега ще изкарам още една карта от лявата страна. От дясната ще изкарам още една карта. И от средата ще изкарам една карта. И тук имаме 9 карти. 3, 6, 9. Имаме тук 9 карти извадени. И сега ще видим какво е съобщението на оракула. Прочистихме с тамян, всичко. Така че атмосферата е хубаво прочистена. Видяхте колко бързо гори огъня от тамяна и прочисти, защото е била заредена енергията около нас. И бързо се прочисти с тамяна, което просто помага много бързо да се прочисти енергията. И сега ще започнем бързо да видим какво казва нашия оракул. Какво точно ни подсказва нашия оракул на тарот Цена. Ден на Хупитер, четвъртък. Четвъртък, един ден на Хупитер, Бог Сеус на небесата. Ще се опитам малко да поставя светлина, ако се може. Ако се може. Малко сме в тъмнина,
В Плутоновият свят сме в тъмнината на Плутон. Вие знаете, че Плутон беше братът на Сеус, бог на тъмнината и на подземният бог, на Адът, който заедно с Сеус и Нептун убиха своят баща Сатурн, който е се опитвал да ги убие, изяжда ги. Той е бил бог на времето, Сатурн. Това е митологичната легенда, митологичната гръцка митология. Хубаво е така. И да видим какво точно нашия тарот, оракулът ни казва за днес. Аз сега ще ги разгадя всички тези карти, които отворя 9-те карти, номера 396, номерът на космоса, кодът на отварянето на космоса. И започвам да обръщам първата карта. Хармония. Виждате ли каква хубава карта изкарах? Хармония. Да, хармония на живота. Когато човек живее в хармония, в медитацион, в спокойствие, колкото и да са енергията да е заредена, колкото и около нас да е емоционален светът, защото ние живеем в един повече емоционален свят, отколкото рационален. И емоционално всичко е раздвижено около нас. Почвата е раздвижена. Така че когато намериш тази хармония в себе си, да живее в хармония, хармоничен живот, колкото и да е трудно, той намира в себе си спокойствие, той намира това време да бъде сам, да се профундизира вътрешно в себе си, да влезе, за да може да се дезблокира от тези емоционални събития, които са много силни, влезнаха тази седмица, емоционално, и човек, когато намери тази хармония, започва да се чувства много по-добре. Ето това е. Виждате тук един човек с затворени очи, който просто е в хармония с себе си. Той е намерил този екилибър, тази екилибрация на джина и джанка, за да живее с хармония, със себе си. Той намира. Виждате тази жена, която е вътре в една вълна и тя е с затворени очи, за нея светът е емоционален, но тя е намерила този екилибър entre джин и джанг, да живее емоционално с хармония. Така че започвате, колкото и да емоционално да е започнала седмицата и да виждате около вас светът, как енергията се повишава даже от топлото, защото вече идват жеги. Сега в последно време на много места е много горещо и хората стават по-емоционално лятно време, отколкото зимата, където търсят малко повече в къщи да седят, спят повече, денят е повече, много по-дълъг и сега емоционът на хората е много по-силен. Затова, че тази седмица, като започна емоционално, но виждаме тук един човек, който е намерил тази енергия. Дали ще бъде мъж, дали ще бъде жена. Това е човек, който намира хармония. Няма нищо общо с мъжки и женски род. Тук говорим за енергии, емоционално поведение, психологически тарот, защото ние живеем в един свят на психология, на емоцион, не толкова на рационален свят. Повече емоционален. Така че тук виждаме как просто светът е тръгнал емоционално на хармонията, но се падна картата, това е
Една много хубава карта показва как човек е намерил екилибрация, намерил едно спокойствие, вътре в себе си е отворил този канал, отворил този ключ и даже хвърлихме този вълшебен номер на 396 и първата карта, която изкарвахме, е хармония. Хармония на живота. Сега ще видим втората карта, която ни се падна от числата 396 на психологически емоционален тарот Цен Оракул. Второто съобщение, което има да ни каже този тарот емоционален, консенс. Това е страшна карта. Това да бъдеш един човек, да бъдеш просто човек, който просто вече се събуди. Това е човек, който вече е отворил своето трето око. Този човек вече живее с консенсия. Той е отворил ключът. Той се е събудил от този матрикс. Той събужда своето трето око. Виждаме хармония, човек, който намира да бъде в хармония с консенцията, с събуждането в себе си, с вътрешната профундизация, с дълбочената си. Отваря своето трето око, съзнателност. Това иска да каже консенсия. Съзнателни хора. Става съзнателен с това, което става около него и с него най-вече вътре. Виждаме хармония и съзнателност. Двете карти – хармония и съзнателност. Това ни показва как човек просто, колкото емоционално да е тръгнала тази седмица, той намира екилибър, в хармония живее и намира това си съзнателност, да е съзнателен за себе си и около себе си. И вътрешно, профундно, вътре в себе си. Задълбочено вътре в себе си и съзнателност. Това ще намерите. Тази седмица ще е така, ще започне така. Тази седмица, края на седмица, ще тръгнете хармония да търсите и ще намерите, защото виждам картата на хармонията и съзнателност. Тази карта на съзнателността, на третото око. Човек е с трето око, отворено око. Той просто чувства интуитивен човек, съзнателен човек. Дава си сметка как се движи светът емоционално. Ние сме свят емоционален и той просто намира тази хармония между този свят там емоционален, влиза в хармония и търси съзнателността. Той е съзнателен за около себе си свет и така се движи, с емоцион, не с толкова рационално, с емоцион. И третата карта от 396 картите, деветката днес, четвъртък, 18 юли, денят на Хупитер, на мъдростта, на изображението. Третата карта от тарота, психологическия, от оракула, Цен. Третата карта, която ще изкарам, е флоресименто. Иска да каже разцветяване. Вие ще намерите тази хармония, ще има разцветяване вътре във вас. Ще намерите това разцветяване, ще бъдете съзнателни, съзнателност, хармония. Това са много хубави карти, които изваждам. И тази редица, първата е вяра, надежда и любов, така съм ги наредила, защото са 9 карти, изкарала на редицата на вяра, надежда и любов. Вяра във вас, хармония, съзнателност и разцъфване. Вие ще можете да отключите този ключ, да се освободите от всякакъв вид енергии от миналото, които не ви позволяваха да видите нещата да прогресират около вас.
Атмосферата ще я прочистите, колкото да е трудно, вие ще разберете, че ключът сте вие. Вие ще разберете, че вие сте ключът на емоционите ви. Вие няма да се поддавате на светът, външния свят. Колкото и да живеете в него, ще намерите това време да влезете вътре в себе си, да намерите това спокойствие, това разцветяване, това съзнание, което ще ви помогне да намерите тази хармония. Влизаме с много хубави карти, мили приятели. Съзнание, мъдрост, хармония и разцветяване вътре във вас. Вие, ако не сте го постигнали, ще го постигнете, ако го желаете, ако можете да го разберете още сега, че вие сте ключът на матрикса. Вие ще го отворите този матрикс, колкото и да се емоционирате, вие ще разберете, че просто емоцион около вас, просто това е нормално да става около вас и светът е емоционален. Но вие ще знаете да намерите тази хармония, вие ще бъдете съзнателни, ще намерите мъдростта, съзнателността, ще отворите ключа на 396, космическите числа на космоса и разцъфване ще има. Вижте тази позиция на една жена, цялата покрита с цветя, разцъфване на един цвят на лилия. Върху една лилия, водна лилия, седнала и разцъфнала и зад нея луната. Виждате ли каква красива карта на Таро Цен? Оракула Цен ни дава много хубави съобщения. Виждаме тук Буда в медитация, как е седнал, как просто е съзнателен за своето мислене, за мислите, които вътре в него живеят, за емоционите, как се движат и хармония, мили приятели. Страшни карти изкарахме за вяра, надежда и любов. И сега да видим, това е вярата, доверието в нас. Изкарахме много хубави карти на първата редица и втората редица надеждата. Какво ще ни подскаже ключът на мъдростта и надеждата? Горната редица видяхте, изкараме хармония, съзнателност, Буда, хармония и разцъпване, жената в водна лилия седнала, разцъфнала в позиция на медитацион, на водна лилия. И отзад луната, зад нея и хармонията и вълната с хармония, която една жена е под вълните на емоциона, защото знаете, че водата е емоцион. И за вълната, голяма вълна, и тя е затворила очите. И сега в втората редица идва надеждата, мили приятели. Първата карта, която изкараха, е Лаваро. Стиснат е човек. Тук виждаме човек стиснат, някакъв човек стиснат. Или е някой до вас, или вие самите имате това към... се потискате да бъдете някакси стиснат към себе си, към околните. Или живеете с хора, които са такива хора, които просто са стиснати около вас, егоисти. Човек, който не иска да пусне нада. Нищо не иска да пусне нищо. Човек, който и последната стотинка го боли. Човек, който е просто много стиснат. Много стиснат човек. Егоист. Аварисиосо. Просто е такъв един човек, който гледа да катае, само да скатае, само гледа в себе си, самият собственото си там интереси. Човек, който просто гледа собствените си интереси. Виждам тук една карта. Или тук в надеждата ще има човек, който просто иска да се освободи от това нещо. От тази алчност, по-добре казано, алчен човек е. Алчна карта излиза. Или около вас има някой човек, който е много алчен. Човек, който просто мисли за алчността и му се вижда и пак продължава да е алчен. Разбирате ли, хора алчни? Хора, където и около вас нещо в работата ли ще бъде, нещо алчен човек около вас се върти, или просто вие сте такъв човек алчен, който просто искате да се освободите от тази енергия и давате си сметка, но още не можете да отпуснете. Да отпуснете, както се казва, тази алчност. Вие, ако сте съзнателни за тази алчност, ако сте съзнателни, тогава вече ще почнете да работите, за да можете да промените тази емоцион. Защото това е един вид емоцион, заредена енергия на алчност. Човек, който просто много скъперник се скъперничи, много гледа да скъперничи за всичко. Човек, който не отпуска. Или вие живеете в един дом с много скъперник човек,
който скъперник човек, който не ви дава вие да се освободите от тази енергия да е скъперник, който ви зарежда и се чувствате такива едни подценен човек, който просто не се чувствате добре в този дом, в тази енергия с някой скъперник, дали ще бъде ваш родител, дали ще бъде ваш брат. Това няма нищо общо, защото някой път дори семейството, ако живеете скъперничество, семейство скъперници, не само материално скъперници за пари, но и скъперник във всички емоционални чувства. Дори и със самите си чувства. Нищо не показва. Един човек просто не се трогва, няма вътрешно в себе си, няма някаква вътрешност да изрази емоционално своите чувства. Човек, който се скъперничи със самия себе си, скъперник вътре в самите си чувства, скъперник с материалните неща и знаете, че ние нищо няма да закараме в небесата, нито ще ги само на тази земя. И хората живеят в скъперност, но някой път от страх. Най-вече от страх, за да не загубят, страх ги е. И затова стават скъперници, много силни скъперници от страх. Страхът ги води. Дай да видим сега какво ще ни каже надеждата, втората карта, за да може да го сравним защо този човек скъперник тук излиза. Компресион. Разбирам. Компресион. Човек разбира. Има една компресион в него. Едно разбиране. Ето, излезне картата на разбиране. Значи този човек, скъперник, ако сте вие или е някой във вашето семейство около вас, почва да има такова една разбиране. Защото тези хора трябва да имат една терапия. Те сами трябва да преминат в, как се казва, в нощта на тъмнината, за да могат имат нощи на тъмнина, както се казва вътре в самата своя душа, за да се освободят от това скъперничество. Той работят. Виждам тук около вас една атмосфера или вие си давате сметка какво става около вас и ще искате да се освободите горе. Затова са вярата, имате вяра, доверие, че вече като сте събудили, видяхме вълната на хармонията, търсите хармония, видяхме Буда на медитацията, където просто това е съзнателност и видяхме разцъфването, жената седнала в цвят на водна лилия, в позиционна медитационна. И скъперничеството и компресион, разбирателство, който просто вие разбирате ли енергията или самият вие си давате сметка за тази скъперничество и алчност, която има вътре във вас и се опитвате да се дисблокирате. И третата карта от надеждата, която изкарвам на третата линия на тарота 396, емоционален тарот, психично-емоционален тарот, Ден Юпитер е експериментарен. Просто експерименталност. Да експериментираме, да пробваме, да разберем, експериментираме тези емоциони вътре в нас, скъперничеството, човекът, който е скъперник, дава си сметка, или просто вие си давате сметка каква е атмосферата около вас, разбиране има и експериментираме. Един вид процес, който минавате или вие самите минавате или чувствате около вас, че се развива този процес, но минавате през този процес. Имате експериментирате тези чувства вътре във вас много силно. Някой човек около вас ви зарежда с тази енергия и чувствате как се движи атмосферата около вас или вие самите искате да се освободите от тази енергия и много добре започваме, защото ако така около вас е тази енергия, вътре във вас вие ще се опитвате да изблокирате, колкото и да е трудно в първоначално. Ще бъде трудно, защото ако сте живяли много време в скъперничество, в алчност, е трудно да се дезблокираш веднага, но почваш вече да става съзнателен, защото виждам тук картата на съзнателността. Горе излезна, по-горе в надеждата. Гледам тук хармонията, която иска да търсите. Да нямате страх за загубване, няма нищо да загубите нищо, но просто скъперничеството, алчността ви кара да не намирате това спокойствие. Виждаме разцъфването там с водната линия. Виждаме тук, че има едно разбирателство. Консценция има разбирателство. Компресион имате едно разбирателство дали вътре в себе си, дали за другия човек, който е около вас. Тук виждаме стиснатия човек,
който се опитва да се дезблокира, или вие се опитвате да се дезблокирате от тази енергия, експериментирате. И сега ще отворим третата линия, мили приятели. Третата линия е любовта. Да видим какво ще ни каже третата редица, която имаме долу, тарота 396. Хвърлихме 9 карти днес. Просто да видим каква е третата редица от деветката, от номера 396, емоционален тарот, психологически. 396 са числата на космоса, на Млечния път, на нашата соларна система, на нашата галаксия, на нашата космическа вълна, която тук се отваря пред нас. Кодът Ерайо. Значи вие ще получите една силна, Ерайо иска да каже грамотевицата. Вие ще влезете в една силна, ще ви влезе вътре в душата. Ще почувствате тази сила, която ви влиза като грамотевица. Ще можете да разберете това, което става около вас. Дали сте вие, който ще се освободите, или вие сте човекът, който иска да се освободи от тази енергия на такъв скъперничество. Или просто ще видите около вас енергията, ще разберете, искате да намерите това съзнателност, тази хармония, да разцъфнете като цвят на водна лилия в медитацион, в спокойствие, да се освободите от тази скъперническа история около вас, или вие самите да губите този куб на матрикса, кубикът на матрикса, за да ще имате едно силно отваряне, една силна енергия, която ще ви влезе като гръм от ясно небе. Като гръм от ясно небе, но е майтап работа. Тук ви говоря с един по-такъв нормален за по-разбиране глас. Обяснявам ви го. Един като гръм ще получите от ясно небе. Защото тук отгоре около вас видяхме вярата, надеждата. Като гръм в ясно небе ще получите тази информация и ще ви дойде, ще разберете къде е кодът за отключването. Да се хармонизирате, да влезете в тази хармония, да бъдете съзнателни и да намерите това спокойствие като водна лилия седнали в един цвят на лото. Като гръм от ясно небе ще ви влезе тази информация и ще видите, че можете тази седмица да започнете това дезблокиране, откъде идва всичко, колкото и да е трудно. И втората карта от редицата на любовта е стрес. Това начин не става ясно. Вие живеете в силен стрес. Около вас има емоционално силен стрес. Вие постоянно сте в силен стрес и това ви дава да ставате даже от хората, да ставате такъв, да ставате хора като, как се казва, егоисти с самите вас, да сте алчни хора със самите вас, дали ще бъде чувства, дали ще бъде за пари, материално, просто светът ви пробутва, атмосферата около вас, или вие самият се подведахте, самите се подведахте, да сте такъв човек. Или има хора около вас, които са такива. И вие го чувствате, искате да намерите хармония, искате да бъдете съзнателни, искате да живеете в една хармония и да се отворите като една медитация в светът на водната лилия, отгоре където видяхме. И затова има такава силна атмосферата с стрес ви е заредил. И вие искате да намерите тази хармония. Ето това е причината за вашите стрес, за вашите проблеми. Е стресът. Но ще получите като гръм от ясно небе. Информацията къде е ключът във вас. Във вас. Вие самите, колкото да ви изнерва светът около вас, колкото е да е труден, колкото вие вътре да сте ви заредили с тази енергия на алчност, на скъперничество, вие искате да се освободите, ако сте съзнателни само, защото тук излиза картата на съзнателността. Ето виждаме тук картата на съзнателността. И вие ще намерите това, тази хармония. Защото излиза първата редица. Вярата, надеждата и любовта. И последната карта от редицата на любовта, на 396, на 9 карти днеска, разберете, днеска хвърлям 9. Защо? Защото работя с числата на космоса, универсалните. 396. Така хвърлям аз. Един ден четвъртък хвърлям 3 карти, другия четвъртък хвърлям 9 карти и последният четвъртък от седмицата
която 3/4 си върта, хвърлям 6 карти и започвам наново кръговрата да хвърлям тарот и започвам с 3 карти. Така хвърлям аз. Така е моята медитация, как се казва, хвърляне, четене и разкодиране на номера 396, защото това са универсални числа, защото това са много силни числа и защото разбирате ли сега какво голямо съобщение ни дава и какъв оракул изваждаме днес. Днеска оракулът е зареден с много силна енергия за човек, който се освобождава, за човек, който си дава сметка каква е атмосферата около него, човек, който просто разбира, съзнателен, иска да намери хармония, иска да разцъфне като в водна линия, но има тук работи, които трябва да дезблокират. Тук има алчност, но човека е съзнателен. Просто има едно разбиране към тези чувства, към тези емоциони, разбиране, дава си сметка, разбирателство има към себе си, прощава. И тук виждаме как експериментира тези неща във втората редица, където на надеждата. И тук виждаме как има гръм от ясно небе. Човек, който е в медитация, гледаме как гръм от ясно небе пада и той просто просветление получава. Едно голямо просветление получавате и давате си сметка, че стреса ви е потегнал на това, има стрес около вас или вие самите сте заредени с стрес, искате да се освободите. И третата карта, която изтеглям, последната, соледат, самота. Самота. Трябва да бъдете сами. Не се притеснявайте да седите сами. Не се притеснявайте да бъдете сами в себе си. Има хора, които не знаят да седат сами със себе си. Знаеш, че страшни карти изкарахме. Страшно оракулът ни дава много хубави съобщения. Самота, човек, който просто трябва да остане зад гърба си. Неща, които просто го мъчат, които не му позволява да се освободи от този стрес. Трябва да намери време за самота, за да бъде сам. Няма да се плашите от самотата. Да не ми се оплашите от самотата. Самотата е хубаво нещо. Човек просто се профундизира, влиза да задълбочава вътре в себе си. Няма да ми се плашите. Самотата е хубаво нещо, ако сте хора, които не сте свикнали да бъдете в самота, да гледате вътре в себе си, да можете да разберете откъде идва тази алчност. Но искате да разберете, защото тук виждам има компресион, има разбирателство към вас или към даден човек, който живеете с него, който атмосферата ви е заредена с това, тази енергия. Виждам тук горе картата, която извадихме, за да бъдеш съзнателен на съзнателността. Съзнателност. Аркан, голям аркан. Виждаме вълната, човекът в медитация. Погълнатата вълна на емоциони, но той е в медитация, няма страх от вълните на емоцион, колкото и да са голями, идват към него. Той просто е в медитация, знае какво става и влиза в една хармония с луната, седнала, жената разцъфнала в светя или мъжът вътре в един цвят на лилия. И виждаме тук самота. Трябва да бъдете сами със себе си. Трябва да намерите това кътче. За да бъде човек сам със себе си, да намери това кътче, там където може просто да се освободи, със самота да бъде със себе си, за да бъде спокоен, да няма страх, че нещо се загуби, нищо не се губи и просто намирате време за себе си, намирате време за да седите себе си, за да се задълбочите, за да можете да разберете откъде идва този стрес, защото тук ви се падна в последната колонка, където виждаме любовта, вяра, надежда и любов. Ги раздавихме на 3 колонки, защото днес изкарахме 9 карти. Стресът как ви е погълнал и вие трябва да поседите малко в самота, да се отделите от този кръг. Този кръг много силен, емоциониран кръг, където просто хората емоционално са много заредени и ви действа така един вид енергически много трудно. И ако ли вие самият сте разбрали и ви е дошъл този гръм от свят на небе, вие да си дадете сметка, да имате едно просветление и ще разберете какво ви трябва да поседите сам вътре себе си, да поседите вътре сами в себе си, да можете да разберете животът
колкото и емоционално да сте преминали през трудни неща, дали ще мънем в миналото, които трябва да забравите спомени и да живеете самото настояще. Затова ви трябва тази самота, да бъдете малко сам със себе си, сами със себе си да бъдете, за да можете да разберете, за да можете да разсъфвате, да имате вяра в настоящето да постигнете това. Затова ще загърбите тези всички неща от стрес, от алчност и ще постигнете да трябва да бъдете сами, за да можете да се освободите от тази енергия. Просто страшен оракул. Страшен оракул. Този оракул е много силен с тези 9 карти, защото ни дисблокира един код, много мъдър код, 396, ни дисблокира един вид оракул, съобщение много силно за тази седмица, защото тази седмица тръгна много емоционално. Виждате ли както горяхме тамяна, йогана, как пламна? Ето това е просто просветлението, което ще получите и ще има. Трябва да бъдете самота малко, за да можете да се освободите. Ще имате гръм от ясно небе и ще получите това съобщение, което ви трябва, за да поседите сам, да поседите сами, за да можете да се освободите от този стрес, от тази алчна енергия и ще имате разбиране към вас самите и към света, който ви заобикаля. Ще имате разбиране, защото това са много хубави карти, мили хора. Аз съм много трогната от този тарот, който изкарах сега. Той просто е много хубав, този оракул. Даде много мъдри съобщения. Страшен тарот, емоционално, психически, който ни помага да разбереме как минава тази седмица, денят на Хупитър, четвъртък днес. Затова ще ви пожелая един хубав и прекрасен ден, вече свършва. В някои места денят, други започва. Ще ви пожелая един прекрасен, да изкарате хубав ден, особено в България той завършва денят. И искам да се чувствате добре, защото виждам как ще има едно освобождение. Тази седмица ще има едно просветление. Или вие самите ще си дадете сметка за всичко това, което ви заобикаля и ще започнете да се дисблокирате и просто ще видите как минава всичко. Ще имате едно дисблокиране, защото видяхте какви хубави карти ни се паднаха. Видяхте какви хубави съобщения ни даде този оракул днес. Оракулът Цен, Тарот Цен. Така че ви пожелавам една прекрасна вечер, да бъдете щастливи тази седмица, да се освободите. Ако вие преминавате от стрес или има някой човек, който ви зарежда с този стрес, ако минавате през тези емоциони на алчност и трябва да се дезблокирате, ще го постигнете, защото вие ще получите просто един вид просветление, като един вид гръм от небето ще ви падне това съобщение и ще се опитате да се дезблокирате и трябва да намерите това спокойствие и самота във вас. Няма да се притеснявате, че сте бъдете самота. Тук виждам един човек седнал отзад светлината, луната и той замислен се е подпрял на своята брада и мисли. Замислен човек в самота. Имате нужда от това. Разберете, има хора, които се правят много на социални, постоянно са там насам натам и разхвърлят енергията си и просто не трябва имат просто нужда да бъдат сами, защото се зарежда с много емоционална силна енергия от външния свят или те самите не са си дали сметка какъв живот живеят и какво им се случва и защо тази енергия много силна, защо човекът е толкова просто притеснен или влезъл в стрес. Но виждам тук хармонията, както започнахме горе, съзнателност, и водната линия. Човек, който разцъфва, но трябва да премине през, да даде сметка, че е егоист, има алчност, има компресион, разбирателство със себе си, с какво се случва или с около от себе си атмосферата
И експериментация има за това, което му се случва. Експериментация има. И виждаме долу гръм от ясното небе, който ще получи тази информация. Е стресът, който е до вас. Или вие сте зареден с него и самота. Страшен тарот, страшен код включихме днес 396. Днес деветката ни показа значи страшен код, какво става около нас. И ви пожелавам една приятна вечер, мили приятели. Ще се видим другия четвъртък. Другия четвъртък, ден на Хупитер. Имайте доверие в себе си. Всичко може да се оправи. Всичко си намира мир, ако сме съзнателни, защото тук излезе съзнателността. Приятна вечер, мили приятели. До следващия път!